Чичо Жоро, старата пияница, припаднал на бара, не мога го изгонат. И влиза една мадама, представете си, яка българка, 2 метра висока, бицепс, болтове, вика, до 19-ка на ръка ги завива. Еба. И всички така пошали леко да наглеждат и един пичага я познавал, там по Перник се знаят. Казал, нея гледайте, тази ще ви бие всичките. И никой. Седа си женичката на бара, поръчва си едно шишенце руски стандарт, една чашка, 2 летчета, да си е всичко точно. И почва си кърка. Обаче Чичо Жоро се събужда. И не разбрал, нали, отишъл девойка, мога му излее късмета. И отишъл да заговори. И такива 3-4 колеги. Чичо Жоро, не бе, проблем ще те бие. Бе, спокойно бе. И отишъл. Кво става, девойче? И та, бегай, не ме гледаш, ще те бие. Чичо Жоро са седи. Да те почерпа едно уиски. Та, мани се на некъде, ще те бия, бе. Чичо Жоро настоява и така девойчето станал и то казал, иначе вика, аз имам решение за твоя проблем. И нашето пернишко девойче, пълен шах, какъв е проблема. И Чичо Жоро седи, я гледа, вика, знам, вика, как, мога ти кажа, вика, много бърз начин, как ще ти пораснат циците. И тази седи и го гледа, вика, как? И вика, всека сутрин като ставаш, взимаш една ролка туалетна хартия и почваш да ги търкаш. И тя вика, това как ще помогне? И Чичо Жоро ви казал, еми така, като гледам на гъза, ти е помогнал. И Чичо Жоро беше сплетен.